Благодарим тази вечер за вашето присъствие, с което ни удостоихте. Вечерта, в която ще ви представим нашата иновативна програма Premium Double 2020. Заблестете! Основите за създаването на корпорация Altenbach са поставени през 1950 година. От тази дата до днес, с инвестициите, които сме направили, постигнахме мащабно развитие и станахме една от водещите сили в света и в страната ни. Повече от 60 годишният ни опит и международните инвестиции, които правим, ние всяка година увеличаваме приноса ни в икономиката на света. Най-важните показатели на нашия успех са наградите, които получаваме. Огромния дял на износ и безбройните инвестиции, които имаме по цял свят. Ние, като лидери в тази индустрия, поехме и управлението на Сдружението на борсовите канали, Сдружението на износителите на благородните метали и мините. Приехме нови възможности и се развихме още повече. Altenbach е избрана за най-сигурната марка в света. Представяме ви и концепцията на нашите магазини. Може да ги посетите на булевард Витоша 68, Мол Парадайс Център, Мол София и The Mall. Новата програма Premium Double 2020 на Диаманти Altenbach предоставя на вас, ценителите на скъпоценности, уникалната възможност да притежавате четирите колекции от Trend 2020. Заблестете! Premium Double 2020. Предлагаме ексклузивни условия с уникални корпоративни предложения. Регистрация на персонален код, предоставяне на корпоративна карта, предоставяне на корпоративни цени, конфиденциалност, възможност за отложено плащане, електронен чек с корпоративна цена, електронен чек за отложено плащане. Всички клиенти на сайта ползват преференция 20% от своята покупка онлайн на altenbach.bg при предоставяне на уникалния корпоративен код от картата Premium Double 2020. Ето как можете да пазарувате на нашия сайт altenbach.bg. Още с избора на бижу или бижута от продуктовия каталог на Altenbach и добавянето му в модула Количка ви излиза съобщение в падащия панел, може да приложите своя персонален код от вашата карта при завършване на поръчката. Попълвате всички необходими данни за извършване на електронната покупка през сайта на Altenbach, които са съобразени с изискванията на европейското и българското законодателство. Попълвате вашия персонален код, с който разполагате, и натискате бутона «Приложи». При въведен правилен персонален код, сайта ви предостави информация, че кодът е приложен, и в пояснителния текст в черния прозорец се появяват нови съобщения. Персонален код за намаление 20%, общо в долари или общо в лева, след което може спокойно да завършите и вашата поръчка. В случай, че въведете грешен код, сайта ще изведе съобщение «Този код не съществува» или «Вашият персонален код е изтекъл». В този случай може да изберете да въведете правилен код или да продължите с покупката, като при втория казус няма да бъде приложено и 20% намаление. Оказва на клиента, че персоналният код е приложен и визуализира в модула Количка процентите отстъпка, начислени въз основа на притежаваната индивидуална карта. Уважаеми ценители на скъпоценности, имаме удоволствието да ви предоставим една уникална възможност да притежавате и четирите колекции от световния моден тренд. Колекциите на Altenbach да заблестим. Класика – диамантени скъпоценности за най-съкровенните ви мигове. Queen – бижута за жени, кралици в сърцето си, с своята красота и чар. Icon – величествени рубини, сапфири и смарагди. Магията на три скъпоценни камъка. Флора. Една прекрасна колекция от топази се сливат с блестящи диаманти и се превръщат в изключителни дизайнерски бижута. За първи път Altenbach предлага партньорство на фирми с екипи над 100 човека, като вашата компания. Вие сте първите избрани, с които ще споделим иновативната програма за България, програма на Altenbach. Следващите минути ще разберете с колко нови възможности и подаръци ще си тръгнете тази вечер. А как ще се случат хубавите неща в този формат, който ви предоставяме тази вечер? Ами, нека да започнем. Ето ги и стъпките.
които трябва да следите, за да увеличите успеха на бизнеса си с диамантения блясък. Всеки представител на компания тази вечер ще бъде регистриран в програмата. Като при регистрацията ще получите нашия каталог, клубна карта, с персонален код или индивидуално с вашето име. След тази регистрация с този персонален код, всеки ваш служител или партньор ще може да ползва 20% отстъпка при покупка на продуктите на Отънбаш и в нашите магазини. Картата е валидна до една година и с нея може да се правят до 100 броя покупки. Анонимността на покупките е напълно гарантирана. С вашата регистрация сега стартира и нашето партньорство. За нас това е ново предизвикателство. Вдъхновение да отнесете блясъка на тази вечер във вашата компания с посланието «Заблестете». И това не е всичко. За първи път Алтънбаш дава възможност нашите диаманти да заблестят във вашия офис, като ни поканите на дата, на която желаете да предоставим блясъка на диамантите на вашите екипи. Предварителна резервация 7 дни от желаната дата на презентацията. За повече информация и записване на дата, може да пишете на mail shop@altanbash.bg. Може да резервирате диаманти като награди за празниците на вашите лидери. Вие и вашите служители ще получите преференциални цени, защото тази вечер вие сте тук и споделяте заедно с нас старта на програмата Premium Double 2020 на Алтънбаш. Можем да направим доставка до вашия офис за 2 часа на територията на София и 24 часа за страната, като изберете диамант от електронният ни магазин на адрес altanbash.bg. Да заблестим от успехи. Двата пулта са на разположение за регистрация тази вечер. Няма нищо ангажиращо. Регистрирайте се по ваше желание за участие в програмата. Закупувате диаманти на корпоративна цена, при това с 20% отстъпка за всички присъстващи тази вечер. И това наистина, ако не е предизвикателство. Тази вечер тук за вас специално сме подготвили 500 модела от нашите диамантени изкушения от най-новата колекция и те ще бъдат предоставени с любезното съдействие на нашите експерти. А това са Албена Ленкова, Вера Клисарска, Ердоан Мустафов, Ина Луканова. Всички са с над 20 годишен опит. И Десислава Стоянова, Назарет Бозов и Апостолис Карагеоргос. Визионерите на Алтънбаш. Всички те заедно ще ви представят блясъка на диамантите на Алтънбаш тази вечер. Premium Double 2020. Това е програмата, която ви представяме тази вечер. И за да бъде вечерта още по-вълнуваща за всички присъстващи тази вечер, ще изтеглим 10 награди и сертификати за партньори, с които ще участваме в рекламни чекове съвместно на 50% от вашата инвестиция. За да изтеглим наградите, каня на сцената Юлия Илиева, представител на Алтънбаш за Европа и България. Заповядайте. Първият изтеглен е Мустафа Карасали. Ивета Балиева. Мисля, че това е Капка Ставрева. Дора Генова. Дора Генова. Симонг Мадзука. Кремена Ташева. Теди Дочовска. Аугусте Гита Тите. Елза Маркова.